can fly. Action. Наемодателят може да разчита на своят агент. Не, давай, Тяна, ти си мачкай, тигре. Да. Аз ще свърши паметта. Ако искаш, ай, ти си отваря остата, аз ще говоря. Ежемесечно събиране на наемната такса. Заплащане на режийните разходи. И най-вече ежемесечен контрол за състоянието на имота. Право е, машина! Обиги! Няма, не мога. Ако живота ти зависи от този видео, давай. Ке умрем.